А сега ще ви запознаем с Дженифър и Митко, които се запознават по интернет, женят се и след това се връщат у нас, за да се грижат за семейния пчелин на младоженеца. Краси Боев им отиде на гости, за да ни разкаже тази интересна история, да види с очите си интересна машина за мед и да опита греяна медовина. Леко му завиждам, сигурно вече и вие, за това вижте поредният епизод на Нищо лично. Здравейте! Мога ли да си купа солети? Солети нямаме тук, продаваме мед. Това е машина за мед, така ли? Да, меддомат. Тук слагат банкнотите, монетите и вместо вафли и солети взимате мед. Представяме ви Дженифър и Митко Кацеви. Семейството, което е обвързало живота си с меда. Даже и обичките на Джен са с мед. Вътре да. Има колкото мед, една пчела прави през целия си живот. Името на бижуто е смисъла на един живот. Стига сега за бижутата, искаш да пробваш от нашия мед. Бих искал, но по стара традиция съм си забрал парите. Тук с пари става, нали? Да. Няма проблем. Да, добре. Слагаме парите. Ти избираме на коя позиция е меда, който искаме. Отварям вратичката. Така. И ето го меда. Заповядай. Благодаря. Какво ми избра? Това е един от най-специалните ни и харесвани сега медове. Крем мед с боровинки. Единствено пчелен мед, течен и кристализиран, се смесват заедно и се бъркат с една машина като миксер. Текстурата става като карамел, като кремче. И към него добавяме сушени боровинки, смелени на прах. Не изглежда точно като мед, а е повече като крем. Кой се седи за тази рецепта? В Щатите кремът е по-популярно, но в България няма много. И... Това го ядат повече американците, така ли? Така да е направено и... Там имат по такъв вид продукти, да. Това ли ви е най-странният мед? О, не. Имаме доста по-странни като лют мед с сачуански пипер и чили, от който не само, че е люто, ами ти изтръпва устата. Понеже сачуанския пипер има изтръпващ ефект. А той е от родния край на бащата на Джен. Пипер от сачуан район. Бащата ли го носи? Когато правим хранителни продукти, трябва да има пълно проследяемо с сертификати и прочее. Не става така. С куфара не става. Семейство Кацеви, за какво ще си говорим първо? За любов или за мед? Любов беше първо. Нали? При нас те са едно и също. Виж, отгоре има обяснение на нашата история. Пчеларство започва с любов. На сватбата на прабаба ми, новата двойка, новото семейство, получава най-ценния си подарък – рояк пчели. И от тогава, нали, започва да се гледа пчели в нашия род. Аз всъщност съм алергичен към пчели. И като цяло това го бях отписал напълно. Да се занимавам с нещо, където може да ми се свърши живота. На нашата сватба обаче родителите ми решиха да ни подарят не кушерище, ами целият пчелин. И оттам вече, нали, се преместихме в България и решихме, че ще се занимаваме с това. Джен, как влезе в нея? Да, ние се запознахме онлайн. Това е по-популярно в големи градове и ние живеехме в Силицията долина. Хората като цяло там живеят много забързо. Няма време така случайно да се срещаш с хора или пък приятели, познати и прочее. Няма такива. Това е, нали, най-стандартното и често срещано. Хората се запознават онлайн. Дженифър, да? Какво хареса в него, когато го видя така в интернет? Митко не пише колко висок е. И по принцип само нисъки мъже не пишат. Колко са високи. Да, да. Но... да ми от
свири, защото си мислила, беше добре. Аз понеже нямам комплекси за височината, нали, изобщо не ми мина през акъла да го пиша, нали, колко съм висока. И преди първата среща аз пише колко висок си, защото ако той е много нисък, няма среща. Да. Първата среща, говорихме и към колко децата имам, че аз искам една ферма. Тогава Джен започна да обяснява такива неща, които, нали, сериозни теми, не са за първа среща. Колкото интервю. Не успя да ме изплаши обаче. Дженифър, ти откъде идваш? Аз съм родена в САЩ, но родителите ми са от Китай. Бяхме да идем до Китай, когато беше сватбата ни 2019-та, точно преди да се случи пандемията и преди да затворят Китай. А какво работехте в САЩ? Аз работех с маркетинг и инвестиция в имоти. Аз бях в IT сферата, още продължавам да го практикувам това. Продължавам да се занимавам с компютърна сигурност по-конкретно. Кога получи тя този пръстен с този диамант? Предложих и с този пръстен на върха на една планина. Така изценирах една изненада, че трябва да й покажа една много уникална гледка, където никога не е виждала. Тя всяка година ходи да кара ски там. Да. Тя, каква е тази гледка? Аз всичките гледки съм ги видяла. Да. Аз купих пръстен, който реално беше със същия камък. Не, не беше. По-светло беше. Да. Светло синьо беше. Реално, даже не беше и правилния размер, защото аз уж бях измерил, обаче не бях оцелил точно размера. Но там като цяло клиента винаги е цар и ти дават политика, че можеш да го смениш, можеш да го направиш по твой дизайн. Въпросът е, нали, да каже да, пък оттам нататък ще го измислим. Но след романтичната част ти го подари и после Дженифър си го взе и отиди си го направи така, както трябва да изглежда. Точно така. Понеже тя е художник и нали, аз бях избрал тази опция изрично заради това, защото знам, че няма как на художник с много специфичен вкус да оцелиш дизайн. Теб, Дженифър, няма нищо случайно. Това е вярно. Ние имаме планове за всичко. Първо трябва да купувахме кола, и след това къща, и след това куче, и след това деца. Оригиналните документи, нотариални актове за собственост в България. Къща в село Суколица. И апартамент за офиса им в Карлово. Вярно, че всичко ни е плановано. Ама, окей, неочакваното дойде с започването на бизнеси в България. Много неочаквани неща се появиха. Да. Точно се прибрахме в България, започна пандемията. Трябваше да се адаптираме, да променяме много от първоначалните планове. Какво видя ти в България? Ами, в България има всичко. Има планина, има море, има гора и също, как да кажа, всичко е близо. Да, може пеша да вършиш много неща. Да. А какво ти липсваше, когато дойде тук? Да правим бизнес тук е по-трудно. Тук, като преди много години, може би, в Щатите. Точно когато се преместихме, имахме много големи загуби на пчелините и изкарахме много малко мед, нали, точно тая година. Това е при нас типично, че не се отказваме. Тоест, каквото ни дойде от среща, посрещаме го смело и продължаваме напред. Не бяхте ли смешна гледка? IT и специалистка в маркетинга, дошла от голямата Америка, пък родена в още по-големия Китай и там на село между коши. Не ни се чуриха много хората. Като цяло разбират ни защо. Защото има повече и повече хора, където, нали, искат да променят стила на живот, да, нали, да не е само мръсния въздух от града и нали, работата на компютър. Така че не е толкова нетипично това, което прави. Всъщност, кога разбрахте, че ще потръгнат нещата с пчелите? Ние никога не сме го подлагали под въпрос. Тоест, това не знам от Америка ли идва или от моето мислене, но като се наума нещо, ще стане. Въпросът е колко пребежди трябва да се преминат, докато стане.
Няма връщане назад. Ами, предпочитам тук. Сега, Краси, сме ти подготвили голяма изненада. Ще направим греяна медовина. Ще първо загряваме медовината. Нали, това е 100% ферментирал мед. Нищо изкуствено няма, само мед, вода и дрожди. Слагаме и ром, малко. На око, казваме. На око? На око. На око, но много добре премерено. Да. Сега добавяме сок от ябълка към медовината и рома. И подправките. Канела. Пресен джинджифил, да. И лимонче. Сушени лимон. Тук използваме сушено лимонче. Може и пресен също. Тези са бахар, карамфил и черен пипер. Всичко вътре. Да, всичко вътре. Какъв е алкохолния градус? След коя чаша медовина започва да боли глава? Само медовината е 12,5. Като вино е, да. Като вино. Айде сега да видим какво сме направили. Сега и да падне малко от подправките, не пречи. С това човек може да си каже на здраве, нали? Да. На здраве. Да. Много е хубаво дори. Дори е много хубаво това. Грея на медовина. Аз забрах да те попитам, Митко, тебе успя ли да те охапе пчела? Да, това се случи почти в края сега на сезона. Една вметка тук. Аз бях алергичен, но започнах алерготерапия. Всяка седмица ми се инжектира много малка доза пчелна отрова и вече това го правя 2 години. И наскоро ме ожили пчела на котрето. Станах като Попай. Тоест, тук ръката стана като боксова ръкавица, тук под дуто, но до тук, до лакът. Което, нали, не е нали, най-доброто, но след 3 дни бях окей. А как този живот край кошерите се отрази пък на вашия семейен живот? След преместихме в България, ние се запознахме по-добре, защото ние имаме този проект заедно. Да, като цяло фирмата ни направи по-близки, защото прекарваме общо взето почти 24 часа заедно. Сега какво ви чака семейство Кацеви? Наскоро закупихме имот и сега почваме ремонти. И след ремонта сме планували да си вземем куче. Да. И след това децата.